Светското име на митрополит Йоаники е Иван Георгиев Неделчев. Роден е на 2 март 1939 година в село Петмогили, Сливенско. След завършване на основното си образование през есента на 1953 година е прият за ученик в Софийската духовна семинария, курса на която завършва през 1958 година. От месец септември 1960 година е студент в Духовната академия Свети Климент Охридски в София, която завършва през 1964 година. По време на своето следване там, на 1 април 1961 година, в Мъглишкия манастир Свети Николай е постриган в монашество с името Йоаники от старозагорския митрополит Климент под духовното старчество на архимандрит Герасим, по-късно бранитския епископ. На 28 август същата година в храма Успение Богородично в град Пазарджик е ръкоположен фиеродиаконски чин от главиницки епископ Стефан, викарий на пловдивския митрополит, по-късно великотърновски митрополит. На 17 март 1963 година в праклиса на Духовната академия Свети Климент Охридски в град София е ръкоположен за иеромонах от тогавашния ректор макариополски епископ Николай. От 14 октомври 1964 година до 1966 година иеромонах Йоаники е на богословска специализация в Московската духовна академия. След завръщането си в България от 1 август 1966 година е назначен за протосингил на Сливенската митрополия. По време на това негово служение на 24 ноември 1968 година по решение на Светия Синод в Сливенския катедрален храм Свети Димитър е възведен в архимандритско достоинство у сливенския митрополит Никодим. От края на 1968 година архимандрит Йоаники е протосингил на Старозагорската митрополия. От 14 октомври 1970 година до 10 декември 1971 година той е на научна специализация в Старокатолическия богословски факултет в град Берн, Швейцария. От края на месец декември 1971 година повторно е протосингил на Сливенската митрополия, която длъжност взема до месец април 1975 година. Като такъв, на 20 април 1975 година в Патриаршеската катедрала св. Александър Невски е хиротирисан в епископски сан с титлата Велички и е назначен за викари на сливенския митрополит Никодим, който пост взема до края на месец януари 1980 година. На 23 март 1980 година е избран, а на 13 април същата година е и канонически утвърден за сливенски митрополит. Бог да го прости, вечна и блажена да бъде паметта му. С раждането на Господ Исус Христос започва новия завет. Заветът на любовта, на благодатта, на радостта и на мира. Дадена ни е първата и най-голяма заповед да възлюбим Бога, а втората, подобна ни е да възлюбим ближния си като себе си. И след това ще можем да обичаме враговете си, да благославим и ония, които ни проклинат, да правим добро на ония, които ни мразят, да се молим за ония, които ни обиждат и гонят. Бог е любов. Защото без любов всяко дело е нечисто, казва Свети Ефрем Сириец. Ако някой пази детството си, ако пости или пребивава в бдение, ако се моли или предоставя подслон на бедните, ако строи църкви или нещо друго голямо прави, всичко това, ако е без любов, няма да му се вмени пред Бога, защото това е неблагоугодно пред Бога. И така, нищо не предприемай без любов. Божият мир е многожелан за вярващите, защото успокоява техните души. Божият мир утешава човешките сърца. Божият мир дарува тишина на човешките съвести. Божият мир обединява семействата. Божият мир пропъжда омразата. Божият мир помирява враждуващите. Божият мир спомага за преодоляване на скърбите в живота. Божият мир е сигурна опора за разбирателство в обществото. Божият мир
е духовно съкровище. Божият мир е незаменимо богатство. Божият мир е небесен дар. Колко много предимства има Божият мир. Затова блаженни са миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. Но къде е мирът днес? В семейството ли? Но откъде са толкова разпри и разводи? В училището ли? Там образоват, но недостатъчно възпитават благите нрави. В обществото ли? Но там противопоставението и злепоставението се задълбочава. Между пастирите ли? Но и там не винаги се чувства високата отговорност. Рождество Христово е велико събитие, което свещената история записа. Рождество Христово е тържествен празник, който трябва да прославим и достойно да отпразнуваме. Призовам към мир, който е толкова нужен в днешно време. Мир, който да ни осигури спокойствие и благоденствие. Мир на пастирите, които богоугодно не заради някаква корист, но от усърди и любов да пасат Божието стадо. Мир на християните, които имат истинско послушание към духовните си наставници. Мир и надежда на учителите, възпитателите и просветителите. Мир на всички, които почитат и празнуват този ден, празник на преславното Рождество Христово. Нека благата воля и Христовият мир да изпълнят всяко едно човешко сърце, за да постигнем синхрон и съзвучие с ангелската песен «Слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение».